Хало, Лойта! Днес! Тук ще ви говоря как да спечелите мангите от лотарията, как да вземете този бред, как да имате този супер мега скъп графичен таблет с кросовър на Supreme, Gucci и Fila, и как да флексвате на 10 годишните с вашето ламбо. Хей! Вижте ми ламбото! Ха-ха! Завиждате ли? Хе-хе! Даниел, познаваш този човек? Не. И за това сега ще направим топ 10 класация! Аух! Окей. Може би няма да е. Те преди да започнем, искам да кажа, че трябва да се навърши 16. Ако не сте... Съжалявам. Аз искрено съжалявам от дъното на сърцето ми. Един от начините, чрез които аз имам този бред, е като събирам пари 24/7. Събирам пари от рождени дни и именни дни. Имал съм дори рождени дни, в които просто събирам пари. Така че... Да, това е доста добра тактика, ако искате да вземете тези манги. Всъщност това може би е единствения начин да вземете пари, ако сте под 16. Вторият начин е да работите. Точно така, хора, трябва да си намерите работа, съжалявам. Тук няма ви кажа лесния начин. Просто няма такъв, окей, няма. Трябва да имате някаква малка работа, примерно като сервитьор, не знам. Но ако вашите работят в някаква фирма или нещо такова, не знам, малко връзкарство, сеща се какво говоря. Ако тези неща, тези стъпки не може да ги направите, ще ви предложа най-мизерния начин. И това е да събирате пари, като правите клипа с 12 годишни в YouTube. Да, чао! Това е хората, това е моят тъжен живот, аз събирам пари от вас. Здравейте, хора! Здравейте! Това е... не знам какво е това. Това е... видео. Да. Надявам се ви... Да ви харесало! Субскрип и отново знам, че 4 минути. Моля ви се да се опаквайте в коментарите. И... ще се видим някой друг път.